Здравейте, приятели, на сайта gamepomagalo.blogspot.com. С вас днес е Мартин Кръстев, като ще коментирам като гост. Game Помагалото, създадено от Карлос Дела Вега за играта Alan Wake, част 23-та. Поради технически причини самият клип е записан без аудио, така че ще се наложи днес да направя коментара за клипа. Виждат се някакви искри. Не знаем какво се случва. Всъщност зад нас има преследвач, явно ни стрелят. Като за в момента целта ни е да достигнем до Къкрещото езеро. Тук вече имаме огън, червен дим. Изглежда се едно, това са сигнални ракети. Доста мрачна атмосфера на този епизод. Всичко се развива през нощта. Тук взимаме малко муниции за револвера, също и батерии. Играта ми да напомня до някъде за Left 4 Dead. Само че там е по-скоро шутър от първо лице. И предимно оцеляване с зомбите. Сега този пикап ще улесни нашия транспорт, вместо да бягаме. Ще се придвижим доста по-бързо. Не съм твърде запознат с играта, така че не очаквайте толкова качествен коментар от мен, но ще направя каквото мога. Доста странни маневри. Може би търсим нещо в складовете. Да. С около сигнална граната и ракета. Този съндък. Продължават да ни нападат. Добре, така ще си улесним бягството с пикапа. Даже може би да ги премажем. Но тук ще е доста трудно да минем през тази тясна част. Пътят ни е затворен, явно по някакъв начин трябва да го отворим портала. Вижда, ще има доста скрити неща. Ето виждаме ловна пушка. В складовете доста полезни предмети. Тук са два от нашите противници. Йей! Доста опасна схватка. Добре. Оцеля за сега. Отново нашият нападател. Нашите нападатели. Ловната пушка ни помага.
Явно ще е трудно да избягаме противниците ни. Не знам дали не може да се убият, явно. Може и да не може. Някакви указания бяха това на вратата. Зарядихме се с още батерии и термос с кафенце. Нямам си идея какво прави това, явно подава някакъв сигнал тази кутия. Отново схватка с нашите преследвачи. Всъщност те се телепортират. Ето защо ни е толкова трудно да им избягаме. Нещо там. Във въздуха. Стори ми се, че това е кран с кола. Поне да, на такова ми приличаше. Опитваме се да запалим този камион. И всъщност генератор ли, не съм сигурен точно това. По-скоро е някакъв генератор. Добре, сега с нещата стават още по-сложни. Нашите преследвачи също са моторизирани. С този снеговин. Акумулаторът ни свети в червено. Изглежда, че зарядът му свършва, дали колата в един момент ще изгасне, явно не, сега се презвижда. Зависи от това колко се движим. Този пушек не изглежда никак добре. Това си беше на коса.
Добре, измъкваме се от къщурката, което ми приличаше на автоморга. Минаваме из тази таинствена гора. Виждаме инструкциите. Влади се с светло отразителна боя. Накъде трябва да победим. Доста яки чеки явно, Алмейк. Това се изглежда доста тежко за бутане. Да, между другото, ако се чудите какво става с моите помагала, понеже не съм качвал доста време, поради проблеми с компютърът ми, има нужда от едно хубаво почистване и смяна на термопаста, защото горкичкия прегрява. В момента, в който успея да свърша това, може би ще възобновя помагалата ми за Джеймс Бонд, младши и за Алиса. Часовниковата кула 3, Clock Tower 3. А и изпитите в момента текат. В сесия сме. Понеже съм студент и малко нещата ще ме забавят. Така че моля да ме извините. Но при първа възможност, щом уредя нещата с компютърът ми и изпитите, ще започна отново да качвам клипове към помагалата ми. Просто вече каквато игра да пусна на въпросният компютър не издържа, прегрява и изключва. Така че иска си и той поддръжката на доста годинки. Ай, все пак не е лесно да подкарате игри за PlayStation 2 през емулатор. Доста се товари машинката. Малко ми е странно да коментирам без звук от играта. Да. Героят вече е с достигнат лимит от предметите, които може да носи, което означава, че каквито и полезни неща да намерим, нямаме опция да ги вземем. Явно трябва да изразходим уници или нещо друго, за да съберем нови. То всъщност ние имаме уници, така че
по-ценно ще ни е нещо друго. Чао на мен. Явно нашите въпросни нападатели се плашат от светлината. Виждаме, че щом ги осветим и те изчезват с този мощен прожектор. Доколкото виждам, този е с резачка. Да. Изчезна обаче. Това вече направо си заприлича на Texas Chainsaw Massacre. Тексаското клане с резачката. Още едно вагонче за путане. Вътре се виждат някакви огромни бурета. Любопитно ми е с какво ли са пълни, ако изобщо са пълни. Я някой барут, я някое винце, знаем. Добре, героят ни сега се въоръжил с лампа. Интересно, явно е на акумулатор тази лампа, за да има ток. Свети. Сигналните ръките също правят силна светлина, това явно прави някакъв демидж на враговете. Добре, рестартирахме предния сейф, последния чекпоинт. Явно нещо, нещата не се получиха добре. Нямам си на идея, явно само Карл знае защо. Нещо сме пропуснали, може би. Доста старички изглежда релсата. Надявам се, че няма да се срути. Тук сме нападнати от гарвани или прилепи, не съм сигурен, може би по-скоро гарвани.
интересно на къде ли ще отведат тези вагони, всъщност този пад надолу. Явно ни е препречил пътя, затова го събудихме още от въпросните гарвани. Днес светлината ни е наш приятел. Доста сложна система, сложни конструкции. Изглежда подобно на някаква мина. Особено с тези вагони. И тази релса, която беше там. Леко грубо нападение от въпросните гарвани. Продължаваме нататък. Явно няма да го оставят на мира. И ето отново нашите преследвачи. Такуват ни са обратни махавки. Добре, щом героят ни казва, че величината вижда върхът, където се намира езерото, явно сме близо. Много повторяме процедурата с вагоните. И естествено ще се появят гарваните. Проиграваме отново същата част. Освобождаваме си пътя, за да можем да продължим нататък. Thank you.
гърване са адски много. Когато трябва да почнеш да мислиш за две неща едновременно, като нашите нападатели, преследвачите и гарваните, които се спускат от небето, и нещата идват малко повече. Добре, имаме нов чекпоинт, нова контролна точка. Така че ако не дай си Боже отново ни убият, ще се върнем от тук. Което си е добър прогрес. Но и няма да не се налага отново да се пием с гърваните. Току-що нещо падна от небето. Един камион. Отново ще ни нападнат явно. Една леко неприятна изненада. Ето ги и тях. Добре, за сега го свалихме с някакво изстрела. Имам лошото предчувствие, че ще се върна пак. Няма, не можем да ги убием. Да, ето ги двамата. Стартираме тези генератори. Това си беше типично за Left 4 Dead. Не знам защо толкова ми напомня на тази игра. Макар че тук сюжетът е съвсем друг. Още някакви неща падат от небето. Нападателите са ни наблизо. И така, явно отново нещата не се получиха. Нямам си ни идея защо се връщаме в последната контролна точка, но
явно се налага. Както казах, все пак геймплеят от Картус не е мой. Така че в случая само той може би знае защо се налага да рестартираме. Газовите бутилки се взривяват. Един страхотен взрив. Опитваме се да стартираме следващия генератор. В този момент ни напада врагът. Ауч! Това беше грубо. Ще оцелели ли героят ни? Явно не. Е, нищо. Ще пробваме пак. Едно солидно зареждане, муници, батерии и сигнални ракети. И екшенът започва. Уау! Врагът беше точно у нас. Сигналните ракети обаче ни помагат. Уау! Доста тежки удари! Не ни остава много живот. Ще оцелеят ли героят? Добре, възстановяваме се. Постепенно. Уау! Това като нищо можеше да ни удари. Отново ни атакува тежко. Врагът е доста близо. Предмети огромни падат около нас. Живот постепенно се възвръща. Но ще трябва да се падим, защото не е твърде много. Не се знае дали ще ни стигне. Близо сме до някаква постройка. Би било добре, ако това е някакво убежище за нас. Не временно. Не успях твърде добре да видя какво пишеше по стените. Указанията с флуоресцентната боя. Тук, доколкото видях, има още един генератор за запазване. Да, ето, паним го.
И сега вече можем да стартираме следващия генератор, който преди малко нямахме възможност. Но естествено няма да сме сами и ще ни нападнат отново. Вау! Доста искри, доста екшън. Обаче врагът няма да ни остане на мира. Не е сигурно, ще успеем ли да стартираме генераторът. Всъщност явно сме успели. Виждаме асансьора, който се смъква. Видиме вътре в него и се качваме нагоре. Поради някаква причина обаче се налага да слезем. Никаква идея. Сега пак нагоре. Явно не сме успели да излезем. Не е успял. Карлос да излезе от асансьора. И по погрешка натиснал бутона за слизане. И така, драги зрители, приключваме до тук с нашето помагало.